Новата пратка с ваксините на AstraZeneca вече е тук. Ще бъдат ли пуснати отново зелените коридори? Всички 28 резита ще получат от тази ваксина към момента, както и 50% от общо пътикуващите лекари. Местен вод на няколко места в страната се провежда днес. Кмет избират в общините Баните и Мъглиш и Варенското село Слънчево. А в обзор решават на местен референдум дали да се отделят от община Несебър. Тази вечер раздават престижните награди Златен глобус. Сред номинираните е и българката Мария Бакалова за ролята и на дъщерята на главния герой във филма Борат 2. Добър ден, това са обедните новини по света и у нас. Нова пратка от 52 800 дози от ваксината на AstraZeneca пристигна в България. Новите количества идват след като преди дни от компанията обявиха, че имат затруднения да произведат предварително договорените с Евросъюза количества. Въпреки това, властите у нас уверяват, че вакцинационната програма върви добре. Още за доставените днес дози от ваксината и как ще бъдат разпределени, ще разберем от Николай Минков. Добър ден! Добър ден! С новата доставка днес може да продължи имунизацията на лицата, попадащи от първа до четвърта група, заявиха от Националния вакцинационен щаб. Днес предстои да бъде взето решение кога ще бъдат отворени и зелените коридори. А иначе ваксини ще има за всички, увериха от щаба, както и за тези, които вече са поставили първата, могат да бъдат спокойни. Има достатъчно зададени количества и за втората им вакцинация. Още подробности вижте в репортажа. Малко след 8 часа тази сутрин с полицейски ескорт хладилен тир достави 52 800 дози от ваксината на AstraZeneca. В момента вакцинационната програма върви изключително добре. Всички 28 резита ще получат от тази ваксина към момента, както и 50% от общо пътикуващите лекари. Благодарение на организацията в момента са вакцинирани над 210 000 българи, което е наистина един голям процент, над 3%. Шефът на агенцията по лекарствата увери, че вече има достатъчно ваксини, за да започне още днес имунизацията на включените от първа до четвърта фаза. Не е застрашена и втората доза, тъй като за РНК ваксините на Pfizer и Moderna тя се пази. По отношение на оксфордската ваксина, тъй като по кратка характеристика е заложен доста по-широк интервал между 4 и 12 седмици, препоръката на вакцинационния щаб беше втората доза да бъде поставена на 10-та седмица, което позволява и всички постъпващи в страната дози на този етап да бъдат поставяни. Държавата е подготвена да действа и при свиване на доставките. Сценария, по който работим в Националния вакцинационен щаб, е за намаление с 50% и за второ 3 месече на количествата, така че да може да бъде гарантирана и втората доза. Утре у нас пристига 21 060 дози от ваксината на Pfizer. Очаква се да стане ясно дали ще бъдат възстановени зелените коридори за вакциниране. Указание за това даде премиерът Бойко Борисов на здравния министър Костадин Ангелов, с когото посетиха болница Пирогов. Вече се разпределят по районните здравни инспекции 52 000 ваксини, които пристигнаха тази сутрин у нас. Утре се очакват още 22 000 от Pfizer, обяви премиерът. По райони вакцинирането се изпълнява според плановете. Искаме да преценим дали е възможно да пуснем зелени коридори или не днеска до обяд, че вземем това решение, защото на различните области по различен начин вървят фазите. Интересът е изключително голям. 50% от тези ваксини ще дадем на общо практикуващите лекари. Също така се разбрахме с тях. Така че и за тези, които в момента са дошли, има много желаещи. Там, където чакат, ги пуснете. Ако имат чакащи на Пирогов, на Вема и под големите болници, пуснете зеления коридор да мине днес на хората. Те няколко дни, докато дойде 8 март, за следващата доставка, която имаме, защото утре до 22 000 от Pfizer. Утре до 22 000. Но те ще ги пазите за резитата и за по-точно за сиховете и риковете.
А преди минути стана ясно, че председателят на вакцинационния щаб, професор Красимир Гигов, издаде указания до всички РЗИ-та в страната по места, където не се явяват желаещи от приоритетните групи по вакцинационния план, да бъдат отворени отново така наречените зелени коридори и свободните дози да бъдат пренасочвани към хората, които желаят имунизация. 1079 са новите случаи на коронавирус за изминалото денонощие при направени 8476 теста. Това прави 12,7% положителни проби. Излекуваните за последното денонощие са над 1600 души, двойно повече от вчера. 39 са починали. Най-много са новозаразените в София, а в Търговище има само един случай. Поставените дози ваксини са общо 209 760, като 5321 души са вакцинирани за едно денонощие. И към другото важно от деня, местен вод в няколко точки на страната днес. На три места жителите избират кмет. В условията на пандемия при противоепидемични мерки до урните отиват избирателите в общините Баните и Мъглиж, както и във варенското село Слънчево и още няколко кметства. След малко обаче ще погледнем какво се случва там. В обзор обаче има местен референдум за отделянето му от община Несебър. Там жителите на града и близките 6 села гласуват с да или не населените места да бъдат отделени в самостоятелна община с административен център обзор. Репортерът ни Ива Георгиева е там. Ива, как протича вота към този час? Добър ден, от двора на училище Кирил и Методий, където се намират трите изборни секции, в които могат да гласуват гражданите от обзор. Тук от 7 часа до момента, както можете да видите зад мен, се извива опашка от желаещи да упражнят правото си на вод. Общо 2114 души от обзор и близките 6 села имат право да се включат в днешния местен референдум и така да променят съдбата на своите населени места. По данни на Общинската избирателна комисия, към 10 часа това са направили малко повече от 25% от имащите право на глас. Няма данни за нарушения извършени. Изборният ден преминава спокойно и при засилени противоепидемични мерки. Хората спазват отстояние помежду си, носят предпазни маски. Вътре в секциите се допускат по двама души, като се извършват периодично дезинфекции и проветрявания на помещенията. Припомням, че този местен референдум се провежда днес по искане на местните граждани. Нека чуем какво искат те да се промени. За мен е важно, че искам бъдеще за обзор. В момента обзор от 2-3 години просто пропада надолу. Няма никакво развитие, всичко е пълна разруха. За подобряване, така да се каже, хала на селото. Или за по-добър живот. Нещо друго особено, да се направи нещо, селото да стане по-примамливо, по-привлекателно. Благоустрояването на селото. Тук имаме там един площад, където на времето е бил мигдана на селото. Там са провеждали хората. 13 години община Несебър не може да го окуси, а камо ли да го благоустрои. За да се признае за валиден днешния референдум до... За да се признае за валиден днешния референдум до 19 часа, когато приключва изборния ден, трябва да гласуват поне 40% от жителите. Ще проследим дали това ще се случи. Благодаря ти, Ива Георгиева, от местния референдум в обзор, където се опитва да се отделят от община Несебър. В Баните днес се провеждат извънредни местни избори. За първи път вотът е в условията на пандемия и това налага спазването на противоепидемични мерки. Какво се случва в Родопската община, ще разберем сега от кореспондента ни Величка Петкова. Добър ден! Добър ден от Баните. Тук изборният ден протича спокойно. От началото му в 7 часа тази сутрин до момента в Общинската избирателна комисия няма постъпили нови жалби и сигнали. Относно жалбата от вчера с съмнение за купуване на гласове, районната прокуратура в Смолен е разпоредила проверка, която трябва да приключи до края на деня. Иначе общо 16 секции отвориха врати днес в общината. Хората с право на глас са общо 3599. От тях към 10 часа са гласували
699, което прави малко над 19%. Най-висока е била избирателната активност в село Глогино, 37%. Спазват се всички противоепидемични мерки в секциите, дори се мери температурата на избирателите. Нека чуем как се спазват мерките. Изборният ден започна нормално, спазват се всички мерки за COVID-19, гласуването протича нормално, за сега всичко е наред. Виждам, че не допускате повече от двама души в секцията. Да, дори по един човек допускаме, при наплив на повече хора ще допускаме по двама. Не допускаме много да има струпване на хора, да. Притесняват ли ви всички тези мерки, които се взимат? Не ни притесняват. Секцията беше много добре подготвена, имаше дезинфектант, маски. Също така, ако исках, можеха да ми дадат и нов химикал, с който да гласувам. Просто организацията е на ниво, като се спазват абсолютно всички мерки. В секцията зад мен продължават да идват избиратели, а ние продължаваме да следим тук от Баните. Велиска Петкова за изборите в община Баните. И още едни избори в община Мъглиж се провеждат извънредни кметски избори. Трима са кандидатите, които спорят за мястото. Десислава Петкова включваме на живо, за да разберем как протича изборния ден. Добър ден от Мъглиж. Изборния ден тук приключва спокойно. Точно в 7 отвориха врати 15-те секции, в които могат да гласуват близо 10 000 избиратели, най-млади от които е на 18 години, а най-възрастната жена на 3 марта ще навърши 101 години. Няма напрежение към момента, няма и жалби в Общинската избирателна комисия и тук са взети всички противоепидемични мерки по указания на Министерството на здравеопазването. Какви точно да чуем сега? Изборът в условия на пандемия се провежда, смятам като председател на секционната избирателна комисия, че се произвежда нормално, малко по-различно е от друг път, с това, че трябва да се дезинфекцира, трябва да се предприемат всички онези противоепидемични мерки, които трябва да защитят членовете на секционната избирателна комисия, както и самите избиратели. Към 10 часа тази сутрин избирателната активност в община Мъглиж бе малко над 11%, а изборния ден продължава до 20 часа. Благодаря ти, Десислава Петкова, за кметските избори в община Мъглиж. В село Слънчево, община Аксаково, се провеждат частични избори за кмет на населеното място. Право на глас имат 765 жители. А за кметския пост се борят трима кандидати. Повече за изборния ден в Слънчево към този час разказва репортерът ни Силвия Русанова. Добър ден! Добър ден! Слънчево е тук днес в село Слънчево. Изборният ден протича нормално. Ние сме пред читалището на селото, където е изборната секция. По данни на Общинската избирателна комисия към 10 часа са гласували 13% от имащите право на глас. Има и мобилна кутия за трудноподвижни хора в селото. 12 души са заявили желание да гласуват в домовете си. 11 от тях вече са упражнили своето право да гласуват. И тук, както навсякъде, изборите протичат по здравен протокол, който е изпратен от Министерството на здравеопазването. Трима са кандидатите за кметския стол от три политически партии, включително и предишния кмет, чийто мандат беше прекъснат предсрочно заради това, че не е прекратил своята фирма в срок. Благодаря ти, Силвия Русанова, от кметските избори в село Слънчево. Разбрахте кметски избори на няколко места в страната днес. А според вице-президента Илияна Йотова, най-важно след изборите ще бъде създаването на стабилно правителство, за да се преборим с последствията от COVID-кризата. Много важна фигура в следващия кабинет ще бъде здравния министър, убедена Йотова. Тя беше гост в Денят започва с Георги Любенов. Самия факт, че се наложи да се правят зелени коридори, вече е достатъчно доказателство, че нещо по отношение на ваксините, организацията на целия този процес не струва. Не става както трябва.
Защо се налагат зелени коридори, ако се вървеше по графика, който самото правителство беше начертало, заедно с щаба, който управлява кризата от самото начало, заедно с втория щаб, който трябваше да се грижи за това как да се разпределят ваксините, как да се подготви населението. И тук разговорът ни наистина е много сериозен. В никакъв случай не искам да бъда черногледа, защото с този процес, освен правителството и политическата власт, той опира до много лекари, които с нищо не са виновни от хаоса, който се създаде. Каквото и да се случи на тези избори, много важна фигура, следващото правителство, парламент, ще бъде именно здравния министър. И бих пожелала от сега този здравен министър, нека да бъде наистина здравен министър, защото в момента, в който един здравен министър започва да бъде водач на листа, нещата вече отиват в друга посока. И отново към COVID-темата. Съединените американски щати одобриха използването на ваксината на Johnson & Johnson. С нея могат да се имунизират хора над 18 годишна възраст. Очаква се препарата да получи европейски сертификат в средата на месец март. 13 месеца след като в Съединените щати беше регистриран първи случай на COVID-19, страната включва трета ваксина в борбата с вируса. Предимствата на ваксината на Johnson & Johnson пред препаратите на Pfizer и Moderna са, че се поставя само една доза. Също така, ваксината може да бъде съхранявана няколко месеца в обикновен хладилник, което я прави по-евтина и улеснява доставките. Тя обаче дава 85% ефективност в предотвратяването на тежки случаи на COVID-19 и 66% при умерени симптоми. Ваксината на Johnson & Johnson е тествана на около 44 000 доброволци в Съединените щати, Латинска Америка и Южна Африка. Такива мащабни изпитания не са правени при другите препарати. Много малко странични ефекти са наблюдавани при тестовата. Очакват се обаче още изследвания. Все още не е ясно дали ваксината на Johnson & Johnson предотвратява разпространението на вируса. Неизвестно и колко дълго ще трае имунитета. Първите доставки на ваксината на Johnson & Johnson се очакват в Съединените щати още утре. Johnson & Johnson обявиха, че целта им е да доставят 20 милиона дози до края на март. До края на юни компанията трябва да достави в Съединените щати общо 100 милиона дози. До сега около 14% от населението на страната е вакцинирано срещу COVID-19. И за финал, без обичайната пишност и суета, след няколко часа ще бъдат раздадени наградите Златен глобус. Церемонията ще се проведе едновременно на две различни места. Поканени са съвсем тесен кръг гости. Номинираните ще следят церемонията онлайн. Събитието се провежда след почти двумесечно отлагане. Българката Мария Бакалова е сред номинираните в категорията за най-добра актриса в филмова комедия или мюзикъл. Номинацията е за ролята на дъщерята на главния герой в филма Борат 2. The Golden Globe Awards, featuring... Още проверена актуална информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Приятен следобед!